Добруджанското находище в североизточна България е сред най-подходящите в Европа за развитие на подземна въглищна газификация. Това показват резултатите, които експертен международен екип получи след 2 години и половина усилена работа над началния етап на пилотната разработка, съобщиха от Овергаз. В началото на юни 2013 година специалистите детайлно запознаха Европейската комисия с напредъка по първия български проект за подземна въглищна газификация и по-конкретно с обещаващите възможности за развитие на тази дейност у нас. Това е първият български проект, финансиран по програма на Изследователския фонд за въглища и стомана на Европейската комисия. Инициативата е на обща стойност малко над 3 милиона евро, като 60% от сумата е осигурена безвъзмездно от фонда с цел в бъдеще методът да служи като пример на целия Европейски съюз. Овергаз е ръководител и координатор на иновативната разработка, а останалите партньори по проекта са известни европейски организации и фирми като Центъра за научни изследвания и технологии в Хелас, Гърция, Техническия университет в Лисабон, Португалия, Геоложкия институт при Българската академия на науките, Университета в Лийдс, Великобритания, Научно-изследователския институт за геонауки в Германия, както и 2 компании с опит в тази област. В материала беше подчертано, че изследванията, които се провеждат в североизточната част на страната, нямат нищо общо с проучванията за шистов газ, а високотехнологичните машини и уреди не носят никакви рискове за околната среда и населението в района. Един от начините за подземна газификация е следният. От повърхността на земята по наклона на въглищният пласт се изкопават канали, които долу се съединяват с хоризонтална галерия. Така, заграденият участък от въглищният пласт представлява площта на подземния генератор. През един канал се вдухва горещ въздух и въглищата се запалват. Извършва се газифициране на въглищния пласт в галерията и от другия канал изтича полученият горлив газ. За реализирането му в въглищният пласт се инжектират оксиданти – кислород или обогатен на кислород въздух заедно с вода, и въглищата се запалват под земята при високо налягане. Това води до генериране на горим газ, състоящ се предимно от въглероден двуокис, водород, въглероден окис, метан и други газове, който се извлича от земята посредством сондажи. Извлеченият на повърхността газ би могъл да се използва като гориво за генериране на енергия или за суровина на химическата индустрия. Що се отнася до въглеродния двуокис, той може да бъде лесно отделен и след компресиране би могъл да се нагнети обратно в скалите или да запълни кухините, образувани от изгорелите въглища. Опитът, придобит при реализацията на няколко подземно-въглищни пилотни проекта в находище Хол Крик в САЩ и последващият пилотен проект Чинчила в Австралия, показват, че заплахите, които подземната въглищна газификация представлява за околната среда, са замърсяване на подпочвените води и слягане на повърхността. Но според учените те могат да бъдат преодолени чрез внимателен избор на работна площадка и чрез контролирането на налягането на агента, поддържащ горенето, и контрол на нивото на подземните води в процеса. За всеки обект се изработва и тества точно определена технология в зависимост от свойствата и състава на въглищата, от геоложките и геотехническите условия. Също подкрепен от Европейската комисия. Мариана, знае ли се нещо за подземната въглищна газификация? Да, знае се, че е изключително неподходяща, изключително опасна за региона, защото отново говорим за Мал Валаш, отново говорим за най-големия вододайен източник, който се намира в Добруджа. Искам да те попитам, има ли разлика между подземна въглищна газификация и фракинг? Като опасности и последици не. Никакви. Значи, каква е причината за това находище на тези черни, висококачествени въглища, които ние имаме в Добруджа, се знае много отдавна. Защо не е експлоатирано? Първо, защото е доста дълбоко, когато става въпрос за открит способ. Другата причина е, че въглищата са потопени във водата. От тук нататък, ако почне да се копае във въглищата, тази вода ще пропада надолу, защото дори да се копае само, това означава, че подземните води и водоносния хоризонт ще слезе надолу, когато се изпълнява някакъв проект за добив на газ, автоматично прави повишаване на цената на водата за целия регион, която е изключително скъпа, защото аз бях свидетел на представянето на доклада на една нашата доцентка в БАН, която беше направила анализ точно на цените на водата за цяла България и плана, който е до 2030 година, и бяха разчели и европейските средства, и жената каза така: тук в България никъде не са предвидени никакви средства за допълнително пречистване на вода.
Парите, които са предвидени от Европейския съюз, са разчетени така, че отново в Добруджа, защото говорим за дълбоки сондажи, откъдето се взима вода и се тегли, отново става за въпрос за най-високата цена на водата. Там става въпрос за висока социално непоносима цена. Ваня по-добре от мен знае какво значи това. Това означава, че бедните хора, пенсионерите, няма да могат да си плащат водата в тези региони. Бедни, на които се плаща за... Ток. Се дават помощи, да, през зимата. Между другото, за ток, така виждаме и последствия от места, където се е практикувало. Така ще се дават помощи на бедни, за да могат да си платят водата. До толкова непосилно ще бъде плащането на... Добре, имаше една инициатива и всъщност не само петиция инициатива, но доколкото знам, Европейския парламент прие водата като основно човешко право. Точно така. Тоест, тя би трябвало да не се плаща както въздуха и както възможността да ходим свободно по улиците. Не казват, че не трябва да се плаща, но да се гарантира достъпа. Гарантира се достъпа, да бъде социално поносима цената, което в повечето случаи означава да не се дава на концесия. И именно това е записано. Не препоръчват да се дават на концесия обществени услуги, като доставка на вода и така нататък. Въпреки това, при нас тази стратегия продължава да се налага и